поредицата аз срещу вас. Първи матч срещу Сашето Асенов. Много играе. Ще видите и снимка за какво става въпрос. На турнирите цъка, но за баланс ще изиграе още един матч после. И дано в следващия матч да бия. Сега играеме срещу Сашето Асенов. Дано да не ме бие с много. Аз имам за играч малко така над средното ниво, но има играчи, където са... Аз съм така, те са така. И с като разконцентрираме мозъка, стават страшни неща. Грешки. Саше Миме, какво ще стане в този матч? Използвам Роналдо, приятел. Имам още 4 матча. Съжалявам, обаче гледам тук втори, играл си с Иван Чуров. И аз на времето играх с него на FIFA 2016. Биме 2 на 0, 2 на 1 един матч. Така надигра си ме един мас с червен картон беше. Той пак си ме би. Но тогава играх на малко по-високо ниво. Сега вече съм мишок. Затова ще използвам Роналдо. Да знаеш. Чайче, така ми стърчат ушите и съм грозен, иначе съм си хубавец. Малко така нагоре. Дай да му видим отбора на този играч. Не са лоши. Пропуск на нашия съперник. Негов удар за Сашето Асенов. За сега удържаме Хикса, но до кога ще бъде това край с мене? 33-та минута. 1-0. Наказва тази грешка нашия съперник и това е положението. Тук си му отдавах, ама има фаул. Какъв гол! Леле майко! Еми играе повече момчето са. Кое си е, си е. Стига да е брат! Никва ми усневаш! Стига да е брат! Ти ме отказваш! Много мразим да падам. И то с много. Верно, играеш, брат, ама чак толкова не искам да ме биеш. Почетния гол. Смъка. Отчаян съм. И 6 на 1. Това вече е катастрофа. Ало така играеше повече. Няма шанс. Аре бегам да се учим да играем. Защото имам големи пропуски. Браво на Сашето Асенов. Надигра си ме. Естествено. Аре бе, да си играем. Ще видите и още един матч в епизода. Айде срещу Иван Павлов. Да видим състава. Не са лоши. Става. Той малко ги е подсилил Марсиал и Варди и Бакайоко. Започваме тази среща между моите и неговите футболисти срещу Иван Павлов. Играеме червените срещу черните. Айде Иван Павлов, давай.
Айде Видалче, за малко. Но тук сериозна грешка и тук ще се възползвам, брат. Карвам тя. Е, такива грешки ги правим и аз. Спокойно. Цене, които се оправим. Е, видно, но е за червените дяволи. Иван Павлов се нервира, пише ми някакви неща. Гледай го, бе, баси гола. То, що не я изчисти? Брат, всеки път това се случва и на мене. Всеки път. Не се нерви. О, то Алесандрини, бе, как тича, бе? Брат, сори. И вратара като е избия и това ми се случва всеки мат. Ама тоя матч се случва на тебе. 2 на 0 за мене. Сорка, брат. Играта е такава, понякога се обръщат нещата. И най-големият щастливец става най-големият нещастник и най-големият нещастник най-големият щастливец. Всеки път съм почти аз нещастника. И тук тази грешка, те не са ми познати тези грешки. Иване, Иване, седно играем срещу БГ фанатика, брат. Само че БГ фанатика е идиот, а ти не си и ти мога да се поправиш. Шпагати в наказателното, не брат, Уики ми казва с L2, наказателното е от двойка, да знаете. Е от двойка да изрита топката. И гледате да са максимално близко. Не че съм някакъв учител, обаче всека дуспа вече от тук нататък ето направа, да знаете, че не е, защото не ще съм натиснал. Шпагати гледа много да не натиска. Без да се отказваш. Защото който се отказва, губи. По-достойно е да паднеш. Аз съм падал 100 000 пъти, отколко да се откажеш. Пропуск, пропуск на нашите 38 минут. И това не било да го подценявам. Ще я вкарам ли? Ха-ха-ха! Не стана. Пропуски. Абе аз много изпускаме. Победа с 4 на 0. Благодаря за подкрепата на Иван Павлов. От самото начало, така да се каже, е от моите фенове. И това е от този матч.